Здравейте хора, аз съм Мистер Гейминг и днес играем Counter-Strike 1.6 на мултиплеер. Къде я бе, Петър? Сега пак ще ни разбият. Да, не стига, че и нашия яфако. Ами не се повече. Аз без стои пак ги бия. Един куршум, два заека ма. Оу, то сме шибили. С един куршум, два заека. Откъде бе? Оу. Ох, този дарк. Оу. Right. Ох. Да бе, да. Те си нахуха в базата. Аз тук направя като ни нахули. Аз тук не съм... I'm the pro. Мри. Поне ти умри, де! Да. Аз да умре той и аз умря. Откъде бе? Те си говорят по скайп. Затова не ме убиват. Можах го нацеля. What? Господи, то тук бе. Champions. Champions АВП. Аз съм шампион. Оу, не съм толкова шампион. Изнеса. Правилно направи баклава. Айде! Някакъв Иван влезне. И не умря. Да бе, да брат. What? Аз съм 18 от 14. Браво на Иван, бе, съм много добър. То си Иван. То си Иван е бил. Добър е. Да, Иван го премачка. О, пак останах. Сами. Ненужни. Пак останахме. Само аз той.
Давай, по-бързо, че трябва да ги избия. Трябва да направя рекорд. Ау! То стика ни разцепи. Пък другия Иван къде отиде, бе? Иван, къде си? Да, къде отидеш този Иван, бе? Ау, той заболя. О, хедшот! Пак победих. Това само аз го измиша. То се е оттам ли? Теж от админ пичния скуп. Ох, то тук вече не прощава втори път. И сега ние убием ли го, изнешваме рунда. Да, бе, да, той ще изнесе рунда сам. Бай-бай, бебче. За малко още веднъж щях. Другострелна. Ох! Оу! Този път вече няма прошка. Ама няма прошка, никаква. Прошка няма да види този бакук. Ох! А! Майка му. 21. Что? Ох, още един влезна! И така мисля тук да приключвам с този клип, защото стана прекалено дълъг. Абонирайте се за моя канал, дайте палец нагоре и бай-бай!